В тази серия ще ви представим последните 3 манастира от североизточна Софийска Мала Света гора, а именно Белховските манастири Света Мария Магдалена, Свети Архангел Михаил и Ерешнишки манастир Света Богородица. Белховският манастир Света Мария Магдалена се намира в северните покрайнини на град Бухово. До него се стига като се завие вляво малко след като се влезе в града и се кара по лош асфалтов път, който води право в манастира. Манастирът не е действащ, но се поддържа от местните жители. Можете да разгледате римските руини, настоящата църква и дървената камбанария. Вероятно манастирът е основан през 16 век, време на сравнителна верска търпимост, когато християните в империята имат възможност да възстановяват свои храмове. Макар и със скромна архитектура, той е забележителен с това, че е изграден на свято място, почитано от векове. При проучване през 1920 година са открити основи на голяма базилика, вероятно от 4 век, както и на сгради, които са свързани с нея. Открити са и каменни плочи със специфична украса, което говори, че навярно тук е имало и е минавала укрепителна линия още преди създаването на самия манастир. При кърджалийско нападение през 18 век манастирът е напълно разрушен и изоставен. Църквата е възстановена през 1881 година върху основите на базиликата от 4 век. Местните хора поддържат мястото, като през годините изграждат с подръчни средства пейки, навеси, места за огън, които да обслужват нуждите им. Олтарът на църквата. Към манастира принадлежи една жилищна сграда с икона на Света Мария Магдалена. Белховският манастир Свети Архангел Михаил е непостоянно действащ храм, разположен сред южните склонове на планината Мургаш, западна Стара планина, на отстояние 3 км североизточно от град Бухово. За да се стигне до Белховския манастир Свети Архангел Михаил, се минава по централната улица в Бухово, подминават се гробищата и мотопистата в края на Бухово и се поема по черния път за хижа Мургаш. Малко след пистата има един каменен паметник с чешма до него, след който черният път се разклонява и там трябва да се поеме по десния път. Пътят до манастира не е подходящ за нормален автомобил. Пеш до манастира се стига за около 80 минути. Белховски манастир Свети Архангел Михаил е основан в началото на 16 век като част от Софийската Мала Света гора. Възстановен бил по време на движението за църковна независимост през 1860 година. Запазена е манастирската църква. На една от външните и кратко гладки стени има ниша с икона на патрона на манастира Свети Архангел Михаил. Олтарът на църквата. Иконата на Свети Архангел Михаил е основната по въздействие в църквата. Зад църквата се намира стопанският двор и жилищни сгради. Манастирът е част от следосвобожденската история на България. През август 1886 година тук 2 дни бил държан детронираният княз Александър Батенберг. След това с конвой бил откаран през Враца до Оряхово, качили го на параход и го отвели в Русия. Спомените си той посочва, че дните в манастира са били кошмарни. Останали основи на манастирски сгради. В манастира има добре оформен кът за възпоменания и тържества.
Ерешнишкият манастир Света Богородица се намира на 32 км от София и на около 5 км северно от село Елешница. Ако тръгвате от София към манастира, трябва да хванете стария път към Ботевград, като минавате под магистрала Хемус посока Столник и Елешница. На около 2 км след Елешница има отбивка вляво за манастира. На отбивката има и табелки. Следват около 3 км тесен планински път до манастира. Входът на манастира. Вдясно от него е пътят и пътеката за връх Мургаш. Създаването на манастира става през 14 или в началото на 15 век, при управлението на цар Иван Александър, когато са създадени и много от манастирите около София. Доказателство за това е поставената в настилката на храма мраморна плоча с надпис от 1499 година. Манастирът е част от Мала Софийска Света гора и е обявен за паметник на културата и архитектурата. Манастирът е обновен и възстановен през 16-17 век. През 1793 година Ерешнишкият манастир е опустошен от кърджалийски нашествия. През 1799 година е възстановен, а по-късно отново е разграбен и разрушен. По време на османския период Ерешнишкият манастир е книжовно средище, към което има и килийно училище. В манастира се укрива Васил Левски. След разгрома на Ботевата чета в началото на юни 1876 година някои от оцелелите четници намират подслон в манастира. Стари стопански сгради. Църквата е малка, едноколорабна с една абесида и два притвора, единият традиционен, а другият открит. Вътре в нея има интересни старинни стенописи. Един от тях е ценният стенопис на Тайната вечеря от 1864 година. Откритият притвор на църквата. Стенописи от открития притвор на църквата. Фрагмент от вътрешността на църквата. Централният олтар. Ценният стенопис на Тайната вечеря от 1864 година.